Здравейте хора, и сега ще играем малко предишната игра. Нека да чакаме да зареди. Бавно и да. Както чувате тази музика и отвънка, роднините ми празнуват Велик ден. И да, Исус възкресе. Воистина възкресе! Тук е моя братчет. Здравейте, моето име е Стеляно, моето YouTube име е Speed Tornado, на български бързо торнадо, ако искате елама вижте. И давам късмет на моя братовчет, късмет. И да, той няма YouTube канал. Що лъжиш? Не лъжа, аз съм се направил 2 клипа, ама не съм ги качил, защото трябва да ги апдейтна и така хубави неща. Да, но нямаш такова, не знаеш как се качи. Да се качи. Знам как, аз имам лаптопи. Да, имаш лаптопи, но знаеш ли какво да бутнеш Да, отиваш YouTube, напишеш нова upload, тогава отива той в твоя фолдър и там си билеш клип и след ти отиваш iMovie да апдейтнеш клипа. И след ти отиваш или обратното, отиваш iMovie и избираш клипа и го апдейтваш и го качваш. Не. После ще ви покажа как да се качите клиповете. Така да започваме. Късмет, краси. Благодаря. Не ви трябва късмет. Късмета е за слабаци. И както виждате този тапак, мухлюто лесно. И сега ще играем с... Къде ти е телефона? Долу. Искаш да се изтеглиш да си игра да играем в един сървър? Искаш ли? Върви си Айде. да си игра. Ще се върна за 2 минути. Някой са джойна някой. Братчет ми прости. Да. Ела, тук е такова. Ще я кажа. Извинете за този шум. Абе, вързат телефона си. Не, като инсталирам игри, трябва тати да се напиши по паролата. И както казах, не ми трябва късмет. Ще ти кажа. Еба. Опа, съжалявам. Малко се изложи. Той сега ще отиде на А. Бас тапака. Аз сега ще замълча, както винаги, защото съм по-добър като мълча. И знам къде е заложил бомбата. И съвсем да не ме телепортира назаде. И до които не знаят как се казва играта, ще я напиша долу в описанието. И то стъпакът не си стои до бомбата, така става. Или, ако не скри, нали? Не, то... да. Подбери, ако я скри на много хубаво място под земята. Или, може, нали? Тази граната не ми трябва. Пчин! Да, пак имаме за гранати. Да отидем. Честит Велик ден на всички, да сте живи и здрави! Христос възкресе всички, защото е Велик ден и воистина възкресе, ако ми казвате. Да сте живи и здрави.
И то се умря. Да, може. Yes, bitch, doody. Nuki. Знаеш ли песента Нуки? Не. На Който говори английски или от Англия и просто разбира малко И никой не български. гледа моя канал, защото всички англичани имат други и аз не говоря на английски и няма смисъл да говоря. Да. Само на моя чанал аз говоря на английски, съжалявам. Да видим то много къде отиш отиде. Кой? Ти. Не, вярно, не иди, ама не ти лъга, че имаш 100 000 абоната. Тупци. И ще свърша клипа, когато се разменим месата. Аз така като стана терорист, той е контртерорист. Не искам да гледам. Ти беше близко, Краси. Убий го. Опа. Няма проблем. Сега ще го напълня с патрони с калаката. Няма ли тук базуки? Няма ли? Не, той е CS. Цес. Сега ще го надупча. Ще го надупча на шишче като Ако имаше базуки или други неща, ще да е много... Пък и мога да се стигля някаква игра с базуки. GTA 5. Ама тя е за PlayStation. Нуки. Ела, Мичко, ела. Ела да ти покажа къде изгрява слънцето. Bitch. Got it. Не! Снайпера ми. Буркотка ми снайпер. Това беше за днеска. Не, това за днеска. Не дей, че слуша братовчет ми. Виждам с пистолета. Защо не помня. И както видях от миналия клип, бях добър с снайпер. И днеска. Ако сте негови абонати, моля в линията отдолу да напишете на колко години си. Той е на 11, аз съм на 10,5, тъй че... Кой го интересува годините? Да. Не интересува. Ма виж го снайпера как бъгва. Що е така? А? Виж тук как бъгва. Виж как бъгва. Не, то са близо време. То с къде са на време? Ами в базуката. Много ми мириш на агни. Нали? Много хубаво. Go. Опс. И само си заря. Като ще хвърля като заря. Много съм за 7 граната. Не, нямам си пистолет. Знаете ли какво? Я сега ще го изследим.
Ще купя двете, да имаха. Тъжите. Фейл. Ще се сбива. Не, трохи не да го. Я може ли затвориш назад? Добре. Аз ще да... тук. На граната. Не се оправи. Но. Много съжалявам за излишния шум. Ще му минем зад гърба, ще го заколим. Там да не се досети. За всеки случай. Вижте колко е слаб. Тук вес. И това е за днес.